Здравейте, скъпи приятели! Песни за душата е на екран, за да внесе романтика и красота, мир и любов, хармония и музикална феерия и в днешният летен ден. Ако искате да полетите заедно с нас на крилете на любовта, моля заповядайте! Добре дошли с нас в света на старите градски песни! И днес аз и екипът, с който работя, ще направим всичко възможно да се почувствате прекрасно. С тази задача ще се заемем веднага. Започваме с видеоанонс на предстоящото днес. Първото изпълнение за днес е на Мариана Дамянова от клуб на пенсионера инвалида Втора младост, град Велико Търново. След нея ще слушаме група за стари градски песни Кармелита към народно читалище Тома Кърджилов 1873, село Червена вода, община Русе. По-късно ще отделим минути и за две песни от репертуара на дамска вокална група към Народно читалище Развитие 1869, град Дряново. Днес очаквайте в Песни за душата и участието на група за стари градски песни Вяра, надежда, любов от Пловдив. Накрая за нас ще пее групата за стари градски песни Средногорски слави при Народно читалище Напредък 1869, град Пирдоп. По-малко от една минута успяхме да ви запознаем с предстоящото в това издание на Песни за душата. Сега е време за песента, която избрахме за стартова днес. Тя е със заглавие «Нощта заспива» и е в изпълнение на един голям приятел и почитател на нашето предаване – доцент Мариана Дамянова. Тя е ръководител на група «Наслада» от Велико Търново, но днес ще фокусираме вниманието си единствено върху нея – и ще я чуем с индивидуалното изпълнение на песента «Нощта заспива». Записът е от сцената на 23-тият Старопланински събор Балкан Фолк. Нощта заспива, пустей кръчмата, къде ще идеш, сърце, кажи. Ти нямаш близки, ни дом в тъмата. Кому ще кажеш ти своята тъга? Ти нямаш близки, ни дом в тъмата. Кому ще кажеш ти своята тъга? Защо обичаш тъй безнадежно? Защо простираш в мрака ръце? Скри своята обич, скри болката. Ти от камък, ти бедно сърце, скри своята обич, скри своята болка. Бъди от камък, ти бедно сърце, пустей глъхне нощта безкрайна. Ще ли дочакаш сърце зори? Пи тежко вино, криво катайна. Пи и безмълвно в мрака умри.
пи тежко вино, криболка тайна. Пи и безмълвно в мрака умри. След индивидуалното изпълнение на госпожа Мариана Дамянова, сега имам удоволствието да ви представя следващите ни участници за днес. Те са от група за стари градски песни Кармелита от русенското село Червена вода. Художествен ръководител на състава е господин Марко Марков. Ще чуем две песни, но за да се случи това, ще трябва да се пренесем на сцената на 8-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Знаете, че форумът се провежда ежегодно в град Хисаря. И така, хайде с мен! Дамите от Кармелита вече ни очакват на сцената. Изключително се радвам отново да се видим тук в град Хисаря. Как сте? Благодаря. Добре сме. Винаги ни е било удоволствие да идваме на вашите форуми, защото са изключителни. И не само тук, и на други места. С две групи участвате днес. Кои са те? Нека да ги представим. И миналата година, и тази година участвахме с група за стари песни Кармелите и групата за обработен фолклор Чучулигите с художествен ръководител господин Марко Марков. Получихте златни медали за двете формации. Добра работа! Еми, работим, трудим се. Заедно всички се трудим в Червена вода. Нека първо да разкажем за Кармелита. Какви песни изпълнихте? Доста разнообразни песни пеем.
пеем и такива, които са свързани към селото. Нали, сме Хайдушко село и там Тома Кърджия се излязал с четата си и такива песни, защото правим един подобен фестивал там с хайдушки и юнашки песни и те са главното действащо лице. А днес тук какво изпълнихте? Да, днеска с Кармелита изпълнихме Хавайски нощи и Нито сълза. Нито сълза, да. На кого са тези песни? Каква е тяхната история? Хавайски нощи, музиката е на Йосиф Цънков, но аз се съобразявам с певиците и направих аранжимента към, да, на същата песен. Тя е на Йосиф Цънков. Пък Нито сълза е мой конгломерат от 2-3 песни и събрах в една и така стана песничката. Златен медал говори, че е сполучливо това, което сте направили. Ами аз предполагам, че дават във вашия форум, дават златен медал не само на изпяти песни, ами и за трудно, защото бяха много трудни, раздвижени с други гласове, всички трите гласа пееха различно и един след друг. И не е лесно да се сглобя такава песен и те се справиха. Заредени с позитивно настроение от чутото до тук, сега бъдете готови за още и още красиви изживявания. Добрата новина е, че се намираме едва по средата на днешната ни среща, което означава, че имаме още време за песни. Разбира се, и сега те ще бъдат от жанра на любимите ни градски песни. И така, предстои да чуем дамска вокална група към Народно читалище Развитие 1869, град Дряново, с художествен ръководител Марийка Тумбалова. Очаквайте песните «Кажи защо» и «Пролетни трепети». Текст Петранка Новосад, музика Марийка Тумбалова. Thank you.
Продължаваме. Сега е време да се порадваме на изпълненията на група за стари градски песни Вяра, Надежда, Любов от Пловдив с ръководител Пепа Диева. От богатият репертуар на състава избрахме да чуем днес едноименната на състава песен Вяра, Надежда, Любов. Нека да я чуем сега. Любов, все по бързо кръго врата се върти,
Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Днес Песни за душата ще завърши с изпълнение на един от любимите мои и на моите колеги, разбира се, състави. Става дума за групата за стари градски песни Средногорски славей от Пирдоп. Дамите и господата от Средногорски славей са нашите дългогодишни и добри приятели, затова държа да изпратя на всички тях сърдечни поздрави от целият ни екип. Дерзайте, приятели! А вие, скъпи телевизионни зрители, гледайте отново Песни за душата следващата седмица. До тогава!
Amen.